Тем футболист, какъвто е Цветков. Сега обаче той дриблира великолепно. Има ли там нарушение? Не според Таско Тасков. Мариан Огнянов подава в дясно. Възможно се става на Ботев. Тук се забави. Забави се. Интелигентно подаване към мине. Сега Иван Стоянов. Удар на Иван Стоянов. Има ли там кой да засече топката пред гол линията? От действията на бранителите пред него. Добре тук, че Франгела беше в нея. Григоров. Григоров, сега един шут, втори далечен и аут. Изненада се получи тук Йордан Христов от дясно. Защитата е неподготвена, опасно подаване. Имаше там игра с ръка обаче. Служат своя съперник с тази атака. Оу. Никакво съмнение, никакво съмнение. Опита да дублира Витина. Марселини обаче играе само. Пасен удар и Христо Иванов. Центрира на Григоров. Удар с глава и точно Григоров. Много добро подаване към Мирослав Иванов. Засада няма. Опасна възможност за Лудогорец и това е автогол. 1-0 за гостите. Живе в момента на подаването към Мирослав Иванов. Ето виждате. Никакви съмнения абсолютно. Така че ето защо футболистите трябва да си гледат играта, а не да ръкомахат на съдиите. Тук, между другото, ако Гранчаров не бе загубил време да дига него, Витини Мирослав Иванов. Ето го центрирането на Вандър. Иван Цветков. И няма гол. Няма гол. Засада е вдигната. Ще видим повторение. Мисля си, че тук обаче отново има съдийска грешка. Сега да видим дали Иван Цветков, дали Иван Цветков беше човека зад защитата. Ето го центрирането. Никаква засада. Никаква засада. Много груба грешка на помощник съдията Цветан Трифонов. Иван Цветков беше покрит поне с 1 метър. Излезе зад защитата. Трифонов трябваше тук да изчака. И опит на шампионите ги дари с тези 3 точки, които почти сигурно ги правят. И есенен първенец.